И отново към парламента. Депутатите отказаха да намалят парите за партиите си, защо субсидиите остават непроменени, обяснява Калина Влайкова. Сега партиите получават по 11 лева за всеки глас на парламентарните избори. Независимият Велизар Енчев предлага те да се намалят на 5, но удари на камък. Нито една парламентарна и извънпарламентарна партия не е заинтересована от намаляване на държавните субсидии. Те са безбожно високи. Сметките на Енчев. ГЕРБ ще получи за 4 години към 50 милиона лева, реформаторите на половина. Годишно към партийните каси отиват общо 60 милиона. И още сметки. Знаете ли, че тези потрясаващи колосални числа при субсидия от 11 лева, какво ще се случи с тях, ако се въведе задължително гласуване в България след референдума в края на тази година? Ще скочи двойно. А докато Енчев боравеше с милионите на партиите, Мая Манолова започна битка за пенсиите. Острието на левицата поведе женско опълчение срещу реформата, която предвижда дамите да се пенсионират на 65. Ние имаме привилегията да получаваме високи заплати, да участваме в вземането на важни решения, да бъдем солидарни с българските жени днес. А вече официално Мая Манолова е кандидат за национален омбудсман, но в конкуренция с сегашния обществен защитник. В последния момент Константин Пенчев беше номиниран от реформаторите. За новините на Нова, Калина Влайкова.